Ако страдате от хронична болка, напълно разбирам мъката и разочарованието, които трябва да изпитвате. Силната болка, която скувава тялото ви и ви пречи да извършвате дори най-простите ежедневни дейности, може да изглежда като жесток затвор. Но имам важна новина за вас, има реално решение за облегчаване на страданието ви. Здравейте, казвам се Рената, лекар съм, всеки ден приемам пациенти със същите проблеми, знам какво изпитвате. Останете с мен до края на видеото, ще ви разкажа всичко за HONDROLIFE, за да можете да вземете най-доброто решение, а също така идвам да ви дам две супер важни предупреждения, за да не излагате здравето си на риск и да не загубите парите си. Първото нещо, което трябва да знаете за HONDROLIFE, е, че те се продават само на официалния сайт, за да ви помогна. Оставих връзката към официалния сайт в описанието на това видео, така че да не си губите парите, купувайки на фалшиви сайтове и да не навредите на здравето си. И така, може би се чудите какво е HONDROLIFE и дали наистина действа, а отговорът е да. Хондролайф е мощен терапевтичен спрей, който облегчава болките в мускулите и ставите благодарение на революционна натурална формула. Спреят с етерични масла Хондролайф се бори с всички видове артрит и остеоартрит, като облегчава болката в рамките на 15 минути след нанасене. При нанасенето на спрея активните съставки проникват дълбоко в увредената тъкан, като премахват проблема много бързо. Той спомага за възстановяване на подвижността на ставите в рамките на 10 дни. HONDROLIFE възстановява стъвата само с едно нанасене, премахвайки болката веднъж завинаги и избягвайки операцията в 9 от 10 случая. Тъй като е един от най-продаваните продукти, HONDROLIFE е използван от хиляди хора по целия свят и никой не се е оплакал от странични ефекти. Ако страдате от крекинг на ставите, тежест на движенията, болки в костите, напрежение в гърба, болки и страдания в гърба, скуваност в гърба, скуваност в гърба, скуваност в гърба. Усещане за скуваност, обща слабост на тялото или подуване или оток на ставата. Решението е просто нанесете HONDROLIFE там, където ви боли, и скоро ще се освободите от болките в тялото, ще имате много по-добро качество на живот, няма да ви боли повече гърбът, ще можете да извършвате ежедневните си дейности без затруднения, ще можете да се радвате на семейството си по най-добрия възможен начин, ще можете отново да живеете добре. Но бъдете много внимателни, само оригиналният HONDROLIFE може да осигури всички тези предимства. Голямото търсене на този продукт накара много фалшификати да се появят, но оригиналният HONDROLIFE се продава само на официалния му уебсайт. Фалшивите продукти не само не работят и ви карат да губите пари, но също така, те могат да изложат здравето ви на риск. Затова, за да ви помогна, поставих линк към официалния уебсайт в описанието на това видео. По този начин можете да сте сигурни, че ще получите оригиналния продукт. Като кликнете върху линка в описанието, ще бъдете пренасочени към официалния уебсайт и ще можете да направите поръчката си. Ако все още не сте сигурни дали да го купите или не, HONDROLIFE предлага 6.0 дневна гаранция за връщане на парите. Ако продуктът не ви хареса по някаква причина, можете да се свържете с отдела за поддръжка за пълно възстановяване на сумата, така че няма какво да губите. Но побързайте, хиляди хора по света откриват невероятните ефекти на HONDROLIFE и поръчват до 3 единици наведнъж, за да се поддържа качеството на продукта. Годишно се произвеждат само 2000 единици HONDROLIFE. Това означава, че може да свършат вашите, затова побързайте и купете, преди да са свършили. Не забравяйте, че този продукт се продава само на официалния уебсайт, а връзката към официалния уебсайт е в описанието на това видео. Надявам се това видео да ви е помогнало, да сте с Бога, до скоро!